Служебното правителство одобри позицията, която президентът Румен Радев ще защитава на срещата на върха на Европейския съюз в Брюксел на 9 и 10 март. Когато няма редовен кабинет, страната се представлява в Европейския съвет от президента вместо от министър-председателя. Най-важната тема, която ще обсъдят държавните и правителствени лидери, ще бъде съдържанието на така наречената Римска декларация, в която ще се разпише какъв ще бъде Европейския съюз след Брекзит. На редовното си заседание служебния кабинет реши България да се противопостави на възможността за разделяне на Европа. Сценарий станал известен като Европа на няколко скорости. Със сигурност нямаме ползи от допълнителното фрагментиране на Европа, ядро и периферия. И тук е много важно като държава членка каква ще е нашата национална позиция. И второто, което е какви коалиции ще търсим заедно с други държави членки, така че да постигнем една по-голяма интеграция. Служебният кабинет реши още България да подкрепи Доналд Туск за втори мандат начело на Европейския съвет. Решението бе изненадващо, защото през януари, при посещението си в Брюксел, Румен Радев обяви директно, че никак не е сигурно дали страната ни ще подкрепи Туск, който е от Европейската народна партия. Преди около месец пък председателя на ПЕС Сергей Станишев обяви, че за поста на Туск трябва да се избере социалист. Аргументът му е, че всички лидерски позиции в Съюза са оглавени от ЕНП, след като начело на Европейския парламент застана представител на десницата. Проучване на телевизия Европа обаче показва, че въпреки настояването на Станишев начело на съвета да застане социалист, от ПЕС не са издигнали кандидат. Те са се съгласили да подкрепят Туск, защото той се ползва с доверието на огромна част от държавните и правителствени ръководители, независимо от кое политическо семейство са. Източници от Европейския парламент коментираха, че вероятно това е и причината Румен Радев все пак да подкрепи Туск. България ще подкрепи преизбирането на досегашния президент на Европейския съвет, господин Доналд Туск. Освен това, страната ни ще се обяви и за разширяване на Европейския съюз в посока към Западните Балкани, но при условие, че страните изпълнят всички критерии за членство.